Преди да започна, искам да кажа нещо, което наистина ме натъжава. Всеки ден чета коментари и наблюдавам реакции на хора, които продължават да оправдават или омаловажават руския терор в Украйна. И най-тъжното е, че много от тях са българи. Вместо да осъдят убийствата на цивилни, разрушените градове и хилядите разбити човешки съдби, те търсят оправдания. Едни се обявяват за неутрални, други веднага започват само Америка, ама това, ама онова. Трети варят исторически аналогии, основани на митове, манипулации или откровенни измислици. Всичко това с една единствена цел – да се размие отговорността на Русия за войната, която тя самата започна. Ние им прави впечатление, че руски ракети и дронове убиват не само украинци, а и наши сънародници, бесарабски и таврийски българи. Не ги вълнува, че Русия ежедневно разрушава европейската архитектура на сигурността и заплашва мира на целия континент. Не ги тревожи и факта, че руската хибридна война се води не само с ракети, а и с лъжи, пропаганда и дезинформация. И знаете ли защо? Защото години наред са били заливани с манипулации. Толкова дълго са слушали едни и същи внушения, че вече ги приемат за истина. Без дори да осъзнават, много от тях са се превърнали в доброволни разпространители точно на кремълската пропаганда. Колко пъти сте чували репликата: каква руска пропаганда, нали забраниха руските телевизии? Все едно пропагандата се изчерпва с няколко телевизионни канала. Не, пропагандата днес е навсякъде. Тя минава през политици, през партийни трибуни, през удобни анализатори, през YouTube канали, подкасти, Facebook страници, TikTok клипове и анонимни профили. Минава през хора, които ежедневно повтарят едни и същи кремълски опорки, докато те започнат да звучат като безспорни факти. Затова и в България продължаваме да слушаме абсурди за изгорени българи, за репресии срещу българската общност в Украйна, за американски биолаборатории, произвеждащи биооръжия, за нацистски батальони, които избивали рускоязичното население, за геноцид в Донбас от 2014 и още десетки подобни лъжи. Всички тези истории имат една обща цел – да оправдаят руската агресия и да превърнат агресора в жертва. Но фактите са упорито нещо. Нито една от тези опорки не може да оправдае разрушените градове като Бахмут, Авдеевка, Маринка, Часов яр, Торецк, Северодонецк, Покровск, Волноваха и десетки, стотици други. Не може да оправдае Буча, Изюм, Мариупол, масовите гробове, изтезанията, депортациите на деца и ежедневните удари срещу жилищни квартали. Руският свят не носи свобода, той носи страх, разруха и смърт. И ако има нещо, срещу което трябва да бъдем безкомпромисни като българи и